Какво ти чак сега таковаш? Да. Не си натискал напредка. Сега не говори, в момента да снима. Ето точно стопа. Виж колко много багаж тук остава, какво ще остава, къде ще се пътува, дълги пътища. Не е добре колата, гърнето не е добре, нали, Алекс? Дай направи, искаме, дай да направи сега. Да. Какво вече си ти? Показай май мене. Показвай. Нататъка. Бе, чакай, виж, че снимам тук. Една минута и 30 секунди. Да я случвам ли? Делаш още малко. Вилайнарич. Те ли са? Да, напред покажи тук пешеходците как са. Светофарите покажи тук. Там.